Диана, преди известно време ви преглеждах. Да. Как се чувствахте, когато дойдохте първия? Ами, постоянно ми се въртеше свят, имах проблеми с запека и с жлъчката. Да. И след което ми изписахте едни билки, за 3 дена изкарах всичко, камъчетата. Бяхте ли, какво изкарахте? Да, като кристалчета, като... Да. Да, точно това. Зелени? Да. Точно. Жълто-зелени. Да. Олекнали ли? Да. Как се чувствате сега? Добре съм вече, нямам проблеми с запека. Така. Цветовъртежа? Нямам вече проблеми. Изписахте ми един сироп за общо укрепване на организма и за апетит. От него също се чувствам много добре. Наистина има апетит от него. Да, и сега ще очакваме малко да качите килограмите. Да, 1 килограм съм качила. Вече сте го качили? За да. Колко време? Ами за 2-3 седмици. За 15 дена? Да, за 15 дена. А преди колко време не сте напълняли? Ми... Много време и аз не знам. Добре. Да. Да. Вие сте прекалено слаба. Да. И е хубаво да сложите някакви други. Да, да, аз искам. Да, и ще стане. Добре, благодаря ви. Личната Диана. Добре. Какво забеляза за ногтите? Вече не се чупат, станаха твърди, гладки, косата ми стана лъскава, също вече няма проблеми. Не намаля падането? Да, определено. Добре. Сили и енергия? Чувствам се много силна, енергична. Леко ти е? Леко ми е, прекрасно ми е. Добре. Това.